Аз съм виждал една марка, която се казва Jordan. Тя имитира логото на Jordan. Jordan ги бяха съдили и загубиха в Китай делото. Здравейте, казвам се Даниел и съм професионален барбар, вече 30 години. И също така супер много обичам кецове. И ще си поговорим малко за моята колекция, това, което харесвам и как се запалих по кецовете. От много мало гледам баскетбол, гледал съм много мачове, разбира се, не лайф на Майкъл Джордан и останах супер фен. И като цяло винаги ми е харесвала музиката, нали, хип-хоп, културата, как се обличат и се заребих по кецовете, след като гледах всъщност един филм, който се казваше White Man Can Jump. Ходихме, имитирахме движенията на актьорите, Уесли Снайпс, Уди Харлсън и така нататък. И всъщност по това време нямаше много магазини в България, но това не ми пречи, съм фен на това как се обличат и какви обувки използват, нали, какви маратонки използват. И по-късно вече, когато отвориха магазини или хората почнаха да внасят от чужбина кецове, естествено се заребих и почнах да си купувам. Конкретно съм супер фен на Jordan. Първият Jordan, който имах, беше Олив деветка. Като си го купих second hand, направо го свалих от на един пич краката и му дадох 50 лева или нещо такова, 20 лева в Люлин. И той беше разбит брутално, обаче аз винаги съм си мечтал да имам Jordan и викам направо, искам да ти купа маратонките и така стана. Първият чисто нов, който си купих, беше 18-ка от един магазин на Витушка и беше 302 лева. И буквално си изхарчих всичките спестявания, за да мога да си го позволя. Той, Майкъл Jordan, игра в Washington Wizards, излезе с 18-ката. Аз дори не съм знаел нищо. Видях я в един магазин на Солнска, който го знае от едно време този магазин. Там имаше 2-3 Jordan-а, яко Air Max-и, такива изпълнения. Имаше много Nike Air, дето никой не ги знае, обаче хората купуват, нали, защото няма. После си бях купил Tracy McGrady, първия и последния Adidas, който съм носил. Просто Adidas е нещо, кръка ми не фитва за Adidas и винаги съм по-скоро Nike. Значи, наскоро си купих Eto Cats, Lost and Found. Винаги съм си мечтал да имам Chicago. Правил съм си къстъм и сам на, примерно, чисто бял Jordan и съм си го правил къстъм Chicago, но никога не съм имал възможност да имам и като излезнаха, взех си ги всъщност от Китай, там живях доскоро и си взех два чифта. Иначе почнах сериозно да колекционирам преди около 15 години. Любимите ми кецове са тройки Jordan-и, четворки, 11-ки, въпреки че 11-ките не са ми много удобни, но просто много ми харесва като визия, особено бреда е брутален. Шестиците са окей визуално, обаче не са удобни, малко дървени. Единиците, особено единица low, с това няма как да сбъркаш, това отива на всичко, без значение от аутфита. Е, това е маратонка, която бих препоръчал на всеки, особено колкото по-изчистена, толкова по-добре. Е, това денимче, примерно, ще ми се върже брутално, после ще си го взема, за да ми отида с аутфита, те ще ги фърля в раницата. Сега нещо много специално. Ако ме намерите в Instagram, там съм Даниел, долна черта, Hair Force. Hair Force идва от това, че винаги имам коса в моя Air Force и затова така го кръстих. Брутална обувка. Това не се носи в Нью-Йорк. Ако пътувате в Нью-Йорк, не си слагате черен Air Force, да не ви застрелят. Това е уникална класика, една от любимите ми обувки. Chuck Taylors, това няма как да сгрешиш. Това дори на костюм би го сложил. Особено черния, червения са брутални. Royal, разбира се. Shoutout Dido от Blockshop, ако го знаете. Продава ми първия Royal, който беше в България. Тогава още никой не знаеше за единици и така нататък. Може би бяхме 10-15 човека в София, които ходихме с Jordan-и. Нито си получавал комплименти за това, нито хората са интересували. Тогава модата беше спортно-елегантни обувки. Така се носиха хората. Последните 4-5 години масово хората купуват дънкове, Jordan-и и вече стана супер комерциално. Мен това не ми пречи, защото аз никога не съм си купувал
дадени кецове заради хайпа ми винаги, защото или ми е било мечта, или просто много ми харесва модела. Така се спрях на този Кортез. Не съм много в чолдо културата, нали, LA, там са много популярните кецове, просто винаги ми е харесвал, харесва ми е визията на тази обувка. Купих на съпругата си няколко разцветки, тя ми каза, че са супер удобни и си купих и в момента работа в салона. Ако дойдете за пострижка, ще ме видите с този Кортез всеки ден. Ами в Китай, там мащаба, там популацията е много голяма. Аз това обяснях на твоя колега, че всяка събота има релиз на нови кецове, дали са Jordan или Nike, в 9.45 всяка събота. И има 2-3 хиляди човека там чакат, за да изкупят всичко и после да го реселнат за повече пари. По време на пандемията това беше брутален бизнес, тъй като никой не излияше по улиците и бума беше брутален и кецове, които струват $100, може да ги купиш за 500-600 хиляда долара. Да не говорим за хайповете, примерно Travis Scott, Just Don и така нататък. В Китай е страшно популярен сникър шопинга. Особено в Пекин съм виждал такива магазини, просто влизаш вътре и не мога да повярваш какви модели виждаш. И най-интересното е, че винаги имат и номерации. В Китай живеех 10 години в един град, казва се Чэнду, той е в провинция Сичуан и там преди 7-8 години отвориха най-големия Jordan Store в света. На 2 етажа, брутален. Имаше една огромна стена с всичките модели, само в бял цвят. Уникално. Та на долния етаж имаше баскетболно игрище, на което ако искаш да си купиш баскетболни обувки, можеш да ги пробваш преди да си ги платиш, което според мен е уникално. Нали? Може да пробваш тракшена и всичко. Примерно в България, ако си обува обувките и искам да направя малко спринт наляво-надясно, може би хората, които продавачи, ще се оплашат, че искам да избягам. Даже това, което се сещам в един мол, беше на Nike, но беше за running shoes, имаха пътеки, които такива пътеки за тичане, които можеш да видиш във фитнеса и хората ги използваха да тичат с тези маратонки, да ги пробват дали стават. Това е супер идея, защото аз ако искам да си купа маратонка за тичане, аз искам да видя дали ми е удобна по време на тичане, защото ти като сложиш нова обувка, тя винаги е мекичка и е удобно, но аз примерно съм се контузил брутално от Nike с карбон плейт отдолу. Просто са много бързи маратонки, много всъщност са твърди отпред и съм си правил гадни контузии. Затова е много важно, когато си избирате кецове за перформанс, нали, ако сте професионалисти, да ги тествате преди да си ги купите. Ето тук скоро във фудкорта ще има пътека, може да тичате. А относно фейковете, искам да ви кажа, че такива фейкове продават, че аз лично не мога да разбера кое е истинско и не. И затова предпочитам, ако успея да си купи от лицензиран магазин, да си купи от там, защото е много шейди в интернет. И нали, има хора, които могат да разпознаят фалшивите от оригиналните, но аз лично не мога да направя никаква разлика. Това с репликите няма как да приключи, тъй като има хора, които първо нямат финансовата възможност да си позволят да си купят скъпи кецове. И има един друг тип хора, които много не се интересуват от марката и по-скоро си купуват кецове, които визуално им харесват. И всъщност, нали, възрастни хора или дечица, сега аз съм виждал една марка, която се казва Jordan и тя имитира логото на Jordan. Jordan ги бяха съдили, те са китайска марка, Jordan ги бяха съдили и загубиха в Китай делото. Тоест не можаха да спечелят делото и те си произвеждат маратонки, кръстаци и Jordan, имитират тяхните луга или тяхните модели маратонки и така. Това според мен никога няма да свърши. А и да ви кажа, както говорих малко по-рано, някои от репликите изглеждат брутално, но аз не съм съгласен с това да, нали, да правиш пари на гърба на някой, който се е трудил да създаде някакъв дизайн. Китайците са брутални. Там имал съм приятели, които отиват да си купуват кецове или чанти или
колани или нещо и се минава през човек, през човек, през човек и отиваш в някакъв апартамент и си мислиш, че ще е супер гето и влизаш в този апартамент и е брутална история вътре и разликата в цените между оригинала и фалшивия са огромни. Там в Китай като цяло, когато отидеш на каквито иде маркети, ако не е официален магазин, може да се пазариш. За хората, които обичат гембъла, аз знам, че тук в България има яко зарибени, отидете в Китай там да минете на по-тънко. Купувайте си качествени кецове, когато дойдете тук в магазина, питайте момчетата, питайте за историята на кецовете и те имат цялата информация, ще ви кажат и ще знаете какво носите на краката. Иначе фудкорта е един от най-яките магазини и е на перфектна локация, точно до НДК. Аз лично дойдох, взех си този кортез, ще видим днес какво ще си тръгнал тука. Успех на всички и така, купуйте си хуй кецове и се постривайте при Чичо Видани.